Здравейте! Днес ще ви покажа как може да залепите, да направите вашата инсталация с полипропиленови тръби. Лепачката или заваръчния апарат е Ротенбергер 800 вата. Това представлява апарата. Има индикатор, който светва зелено, когато апарата стане готов за експлоатация. Има две стойки. Едната стойка е за закрепване на маса, а другата е за под. Аз в момента съм го включил, изчакваме да светне зелено. Той е с накрайници от 20 мм до 63 мм. Ще го сложа тук, за да се вижда по-добре. В дупката се поставя това лъжче, а с шестограма леко се завива, колкото да не се разправи. Сега, за да не се получи едно така нареченото запушване на тръбата, можете да измерите от ръба до стопера, който е вътре по средата. Сантиметър и половина. След което може да отбележите за по-сигурно мястото, до което да спрете. Изчакваме апаратът да стане готов, след което вкарваме тръбите без да ги завъртаме. Към апарата се върви инструкция за всеки един солаж, колко секунди трябва да се задържа даден елемент в муфата или на нагряващата част. Така, след като апарата вече е загрял, маркера към вас. Задържим няколко секунди, след което вадим. И задържаме. Стараем се да е най-право. След което проверяваме дали стената не е запушена.